Настаняват самотната майка Румяна в общинско жилище, започва и работа. Библиотеката обяви амнистия за своите читатели днес. Бадминтонът е големият победител в класацията за спортист на Хасково. На 18 декември, добър вечер с новините на ETV. Самотната майка Румяна Георгиева, която остана без доходи, ще бъде назначена отново на работа в общинското предприятие Еко Прогрес, съобщиха днес от общината. Освен това, тя ще бъде настанена и в общинско жилище. За 33-годишната Румяна и 4-годишната й дъщеричка Асла, ETV първа ви разказа миналата година. Тогава много хора се отзоваха и помогнаха, а самотната майка бе назначена на работа в Еко Прогрес, но временният й договор изтече преди месец. Още в първия ден на новата година Румяна ще бъде назначена на постоянен трудов договор в общинското предприятие, съобщи пред ETV кметът Добри Беливанов, който лично се ангажирал със случая. Нещо повече, жената и малкото детенце ще бъдат настанени в социално жилище на улица Георги Кирков. Както вече ви разказахме, Румяна и Асъл живеят при мизерни условия в малка постройка в квартал Хисаря, до която се стига по тясна пътека, а зимата достъпът до нея е изключително труден. По време на предизборната кампания бяхме срещнали, разбрахме, че живее в една барака без прозорци с малкото си дете, тя самотна майка, и поехме ангажимент, който го изпълнихме. Вчера намерихме жилище, ще бъде настанено в общинско жилище, а след много време ще почне работа в Еко Прогрес. Надяваме се така се подобри бита и детето ще расте при по-добри условия. Припомняме, че миналата година от общината отказаха да отпуснат общинско жилище за Румяна, защото имотът е на нейно име. Новата проверка от отдел архитектура обаче установила, че той е негоден за обитаване. Междувременно кметът Добри Беливанов съобщи, че ще бъде извършена проверка на всички настанени в общински жилища в Хасково. Ще назначим комисия, която ще мине да ги огледа в какво състояние, кои хора са настанени там. Да. Надявам се, че всички условия, това е всички нормативни документи са спазени, но сме длъжни да. Поне аз съм си поставил така като цел, нашия комисия да мине, да ги огледа, ако евентуално има свободни, да настани, има все още нуждаещи се хора, крайно нуждаещи се дори. Целта е да се установи дали има случаи на хора, които не отговарят на условията за настаняване в социални жилища. Сградата на музей и библиотеката в Димитровград усилено се ремонтира. Вече е завършен покрива, изолацията е направена на 80%. Предстои да започне ремонт и вътре в помещенията. Дейностите са по проект на общината. Идеята е двете институции да бъдат превърнати в достъпен за всички иновативен център. От общината са поискали удължаване на договора с 6 месеца заради климатичните условия, въпреки че може би ще спазят първоначалния краен срок до края на април и тогава културният комплекс ще бъде готов. Сега официално мога да заявя, че всички договори по проекта, по всички дейности вече са сключени. Последния договор беше сключен вчера, ако не се лъжа, госпожо Георгиева, договора за одит. Освен ремонт, който ще улесни достъпа на хора с увреждания до културния център, ще бъдат закупени и интерактивни технологии, ще се разработи интерактивен пътеводител, представящ постоянната експозиция на музей и библиотечните фондове. Той ще е достъпен онлайн на предвидената интернет страница. Когато преди 2 години община Димитровград реши да кандидатства по този проект, съвсем откровено мога да кажа, че не бях абсолютно убедена, че тази община ще успее да убеди финансовия инструмент на Исландия, Лихтенщайн и Норвегия, откъдето идват всъщност парите, че трябва да бъде финансиран музея и библиотеката с ремонт и конкретни дейности, свързани с работата, с типичната работа на тези две институции. В интерес на истината, ръководството на общината беше достатъчно убедително, включвайки в този проект изработване на така наречените интелигентни продукти. Общата стойност на проекта е над 444 000 евро, а средствата са по така наречения финансов механизъм на Европейското икономическо пространство и норвежкия финансов механизъм по схема достъпност на културното наследство за обществеността. 171 години от рождението на капитан Петко Войвода отбелязаха от Тракийското дружество в Хасково. Днес се навършиха и 60 години от откриването на паметника на Войводът.
По традиция тракийци отбелязаха рождението на големия български революционер. Гости на събитието бяха кмета и областният управител на Хасково. Наред с рождената дата на капитан Петко Войвода бе отбелязана и 60-та годишнина от откриването на неговият паметник в Хасково. Хвалим се, че в много градове на страната има паметници построени в памет на капитан Петко. Имаме и в чужбина, но най-големият паметник, най-големите паметничета ще бъдат паметниците в нашите души. Младото поколение трябва да се изгради своя паметниче, паметниче символ на уважението към тая личност. Днес България има много нужда от такава личност, обединяваща, защото борбата за духа ще бъде борбата на бъдещите поколение. Който увари духа на нациите, той ще бъде победител. Кметът Добре Белеванов направи предложение в родното място на капитан Петко да бъде поставен паметник на войводата. Преди два месеца, може би, имах честа да посетя родното място на капитан Петко и рода Богдан Хисар. Едно особено чувство изпитал да видя къде е живял този наш герой. И това, което ми направи впечатление, къщата, където е била, една кучи на камъни и на пластмасова табела написано, това бе къщата на Богдан Хисар. Така че тук отправям една идея към нашето дружество. Нека се опитаме да поставим една гранитна пирамидка с неговото име там и да това получидат нашите българи, да знаят къде е било и да бъде малко по-величествено. В програмата се включиха представители на ансамбъл за народни песни и танци Кит на Тракия, фолклорна група Тракийска дъга и певческата група към народно читалище професор доктор Асен Златаров с ръководител Донка Кожухарова. Регионална библиотека Христо Смирненски обяви ден за амнистия на своите читатели. Днес всеки можеше да се регистрира или пререгистрира безплатно. Тези, които върнат забравените книги, пък не бяха глобявани. Повече от 270 души посетиха библиотеката днес, за да се възползват от безплатните услуги. По традиция библиотеката в Хасково обявява ден за безплатна регистрация и без глоби в дните около Игнажден, 20 декември. Следващият такъв ден е чак на 11 май, когато празнуват библиотекарите. И този път акцията премина при голям интерес, като до 13 часа на обяд посетителите бяха близо 160. Както всеки път в дните на отворените врати, има голям интерес. Дори бих казала, че тази година, декември месец, малко повече, отколкото дори май месец за деня на библиотекара, по-голям интерес, може би виждат повече истина в книгите, отколкото във всичко друго. Таня Костадинова посети библиотека Христо Смирненски, за да регистрира себе си, но и за да направи подарък на съпруга си. За коледните празници, понеже той няма и как да дойде, и аз реших да се възползвам. Да, разбира се. Харесва ми, защото не във всеки един момент мога да дойда, но в тези дни просто може би привличат и повече читатели. Това започна преди няколко години, когато наша читателка реши на нейна приятелка, която по някакви причини е трудно да се регистрира, тя да й направи регистрация и да й подари картата за коледните празници. Разчу се това нещо, хареса им на други читатели и го правят. Съпругата на съпруга си, на приятели, на близки и продължават по този начин. Амнистията, която предлага регионална библиотека Христо Смирненски, не е просто жест към читателите. Оказва се, че акцията помага и на културната институция. Целта е някой, който пък са позабравили, да се върнат забравените книжки. Няма глоби за това, но нека да ги върнат, защото не е лесно. Нямаме много, а всички искат да прочетат това, което виждат в момента като заглавие в книжарниците. От регионална библиотека Христо Смирненски ще обявят и читателят на 2015 година. Това ще стане на 6 януари, а два дни по-късно победителят ще пътува за награждаване в столицата. Като награда той ще получи и пътуване до Брюксел.
168 000 млади хора в България не работят, не искат да се развиват и преквалифицират. Едва 2% от тях са висшисти. Мълчинството са представители на малцинствата. Даните бяха изнесени на среща дискусия с ученици от Хасковски и Димитровградски училища. Тя се организира по проект от Европа директно, Хасково и Европейски информационен център Хасково със съдействието на общината. Образованието и възможностите за реализация на младите хора дискутираха организатори и ученици. Съвместно с центъра на Ева Пълнова, това е Европейски информационен център, който преди няколко месеца открихме, Европа директно, нашите домакини от община Хасково, решихме да направим тази среща с вас и на тема Европа на младите. Защото вие, младите, сте нашите бъдеще, това не е клише, а образованието е пътя към успеха. Най-желаната специалност в България от студентите е психологията, а безработицата при нея 4%. Най-ниска безработица има при специалистите по информатика – 1,78%, които са и най-платени в момента. Не винаги безработицата се дължи на кризата. Понякога безработицата може да се дължи на липса на адекватни умения. Затова днес ще си говорим за това какви са необходимите умения за успех през 21 век, които ще ви позволят да бъдете успешно реализирани в бизнеса след 10, 20, 30, 40 години, когато ние с вас ще бъдем трудоспособни и продуктивни и когато ние с вас ще бъдем в кулминацията на своето развитие и ще можем вече като човешки потенциал да влагаме в икономическото развитие на страната ни и да бъдем лидери в нови професии, в нови сфери, да надграждаме и да доразвиваме нещо, което на нас път ни е завещано. Според Световната банка, 40% от професиите, които ще ги има след 5 години, в момента не съществуват. Отново според нея, един от най-големите проблеми на българските работодатели е липсата на социално-емоционални умения. Фестивалът на некомерциалният филм «Свят в зелено» ще бъде открит утре в галерията на Шаренков. Продукциите са с екологична тематика. Фестивалът е част от дейностите по проекта «Зелени в действие». 12 филма ще бъдат представени в рамките на фестивала в Хасково. Те са били избрани измежду 30 продукции. Автори на филми има от Димитровград, Русе, Горна Оряховица и Шумен. Фестивалът ще продължи 2 дни, като в събота ще бъдат прожектирани филмите, а в неделя ще бъде награждаването. Отличието за най-добрия филм ще бъде професионален апарат, класирания на второ място ще получи таблет, а на трето място електронна книга. Прожекциите започват в 11 часа в галерията на Шаренков. Половин час по-рано на същото място ще бъде открита изложба от детски рисунки, участвали в конкурса «Свят зелено». За най-добрите ще има награди. 7 деца ще получат едногодишно членство в Българско дружество за защита на птиците. Изпълнителите на проекта съобщиха, че ще бъде издаден 13-ти брой на комикса «Зоомикс». Ще бъде още по-интересен и по-нестандартен, защото идеята е той да бъде съставен от рисунките на децата, които участват в утрешната изложба и по тях да бъде съчинена някаква забавна история. Всеки желаещ може да посети фестивала и изложбата. По проекта «Зелени в действие» остават още дейности. Изпълнител е Сдружение Алианс за регионално сътрудничество и развитие в партньорство с спортен клуб «Слънце» и Сдружение «Млад репортер». Целта на проекта е да се повиши общественото самосъзнание и мотивация за опазване на околната среда чрез провеждане на дейности с екологична насоченост. Три момичета от Хасковската школа по приложни изкуства «Колорит» са спечелили стипендии от Американската фондация за България. Рисунките на Гергина Георгиева, Йоана Георгиева и Мария Филипова са отличени сред огромна конкуренция. Това не са първите стипендии и за трите художнички. За да спечелят стипендия от Американска фондация за България, художниците трябва да изпратят творби по една от двете теми – моята представа за Америка или моята представа за България. Конкуренцията е изключително ожесточена, защото участниците са най-вече от художествени училища. Наистина беше трудно, защото повечето участници кандидатстват от художествени гимназии и ние всъщност сме единствените участници, които са от школа. Теб това успех ли? Да, това наистина успех. И все пак Гергина Георгиева, Йоана Георгиева и Мария Филипова печелят финансов стимул от по 900 лева, както и безплатен лагер през лятото в Трявна. Успехът е огромен и хубавото е, че за трета година с тези момичета. Те упорито продължават да участват, затвърдиха уменията си и заслужено получиха и тази година. При първото си участие Гергина Георгиева предизвиква прецедент, тъй като е много малка, но въпреки това е отличена. И този път тя впечатлила с творба на тема «Моята представа за Америка». Като се спрях на темата за индианците и за Америка преди колониите, и моята рисунка всъщност беше на индианка и един вълк,
който беше дух и показва всъщност духовната вяра на индианците и тяхната интересна култура. Междувременно от школата по приложни изкуства Колорит откриха изложба на всички възпитаници в фоайето на читалище Заря. Различен поглед, защото нашите рисунки са нарисувани в силуети, оттам идва и мотото на изложбата «Цвет на силуети». Интересното е, че всяка рисунка трябва да бъде съобразена с формата, в която е нарисувана. Предимно акрилни бои сме използвали. Изложбата ще остане в фоайето до вторник следващата седмица. Рисунки на 5 годишни деца от СДГ номер 1 в Димитровград попаднаха в национален календар. 9-те творби са избрани след гласуване. Невена, Лъчезар и Антония са от целодневна детска градина номер 1. Трите талантливи художнички днес подариха календара с техни рисунки на кмета Иво Димов. Тонито има и награда на журито. Освен, че са гласували от цяла България за техните рисунки, журито, като е видяло рисунките, присъжда награда на и на Антония. Благодаря на родителите, на майките, които са наши колеги, работят в образованието на община Димитровград. И на бащите, да. И на бащите, разбира се, за това, че са били толкова активни и нашите димитровградските деца сега с техните рисунки ще имат календар за цялата година. Имаше много рисунки, последва гласуване в рамките на един месец. И нашите три момиченца спечелиха 9 от месеците. Отпечатаха календар и този календар е за цяла България. С тях бе и година по-малкия Матей, който пък изненада градоначалника, подарявайки му дърво на щастието. Що така си забрестяла, ой, звездичке ясна бяла, и слачи прозрачни мейки, капес деждите патеки. Кметът им подари календар на община Димитровград. В Свиленград демонстрираха как традиционно се заместват обредни хлябове за Коледа. Събитието е организирано от Историческия музей в пограничния град. В демонстрацията участие взеха възпитаници на училища, както и членове на клуба на пенсионера. Домакин на ритуала по замесване бе клуб на пенсионера Александър Кипров 1. В демонстрацията се включиха и възпитаници на професионалната гимназия по селско стопанство, специалност селски туризъм, както и ученици от училище Иван Вазов. Първо ще направим боговицата. Това е питата на Господа, на Господ Бог, да ни помага във всичко. Боговицата се прави от мълчана вода, което означава, че е донесена от девойки в пълна тишина. Този най-важен хляб се замесва и се украсява от най-възрастната жена в къщата. Прави се и вторият хляб, който е за селските занаяти, а третият е за коледарските колаци. Тях заместват девойките. Като раздават колаците, дали да видим на кой момък ще дадат своя кола. Точно така. Кой ще се злодяваме как го. Точно така. Трябва да знаем. Всички обредни хлябове, които бяха омесени по време на демонстрацията, после беше посрещната и коледарската група. Бадминтонът е големият победител в класацията за спортист на Хасково. Местният клуб спечели призовете в 3 от 5 категории. Даниел Николов е номер 1 при мъжете и жените, Пейо Бойчинов при треньорите. Бадминтонистите спечелиха и приза за отбор в категория юноши и девойки. При мъжете и жените баскетболният Хасково 2012 отново отбор номер 1, а при юношите и девойките за най-добър спортист бе избрана Петя Делчева. Церемонията по награждаване на спортист на Хасково се проведе в театър Иван Димов. Преди да настъпи моментът на истината, организаторите от община Хасково връчиха две специални отличия на Никола Николов и треньорката му Димитрия Халилямова. Двамата донесоха много успех и слава не само на Хасково, а и на България при участието си на световните летни игри на Special Olympics в Лос-Анджелис. След като двамата получиха награди, дойде ред на обявяването на най-заслужилите спортисти и клубове на Хасково през 2015 година. В графа юноши и девойки състезателката по борба Петя Делчева спечели купата за първо място. Втори в класацията бе вице-европейският чемпион по спортна аеробика Тихомир Баротев. Приемам го като финалната награда за тази година. Наистина много се радвам, че целият труд, който положих през годината, беше оценен от много хора. И тази награда наистина много ме зарадва. Дава ми да разбера, че наистина усилията, които съм положил, са се стрували. Трети при по-малката възраст бе бадминтонистът Иван Панев. В категория мъже и жени шампион стана бадминтонистът Даниел Николов.
давам всичко от себе си, да имам успехи при юноши, при мъже и двете категории да справям добре. Втори бе сребърнат медалист от държавния личен шампионат по борба Тодор Михов, а трети Петър Трендафилов от тенис клуб Хасково. Треньор на Хасково за 2015 година стана Пейо Бойчинов. При отборите при юноши и девойки бадминтона отново бе на първо място. В категория мъже и жени безспорен победител е баскетболният Хасково 2012. През 2015 тима за втора поредна година спечели сребърните медали от Купа България и бронзовите от шампионата. Разширен репортаж от церемонията по награждаване на спортист на Хасково гледайте в следващото издание на предаването Спортна зона. Петя Делчева, Петю Кирев и Хан Балният отбор на девойки младша възраст бяха големите победители на церемонията за спортист на годината на спортно училище Стефан Караджа. Награждаването бе в сградата на областната администрация. Спортисти, преподаватели, треньори и родители уважиха церемонията по награждаването на 10-те най-добри състезатели на спортното училище в Хасково. Сред официалните гости бяха кмета Добри Белеванов, областният управител Станислав Дечев, представителят на Министерството на младежта и спорта за областите Хасково и Кърджали Янко Йорданов и председателят на спортната комисия в общината Александър Калемджиев. За спортист номер 1 на Хасковското спортно училище за 2015 година бе избрана Петя Делчева. Наградата на състезателката по борба връчи директора на училището Силвия Тенчева. Искам да благодаря на моя треньор Петя Кирев. Много съм благодарна, че ми помогна да стана шампионка през 2 години. Втора в класацията бе националната състезателка по вдигане на тежести Мария Магдалена Кирева. Мария Магдалена получи своя приз от областният управител Станислав Дечев. Трети бе бадминтониста Даниел Николов, който бе награден от кмета Добри Белеванов. От четвърто до десето място възпитаниците на спортното училище бяха подредени както следва. Четвърто място Йорданка Стоянова, лека атлетика. Пето място Весела Бръмчева, борба. Шесто място Илия Дианов, борба, класически стил. Седмо място Мохамед Мохамед, борба, свободен стил. Осмо място Борислав Бръмчев, борба, класически стил. Девето място Лара Лозанова, вдигане на тежести. Десето място Маринела Панайотова, ханбал. Ханбалният отбор девойки младша възраст взе приза за най-добър тим, а треньорът по борба в класически стил Петю Кирев стана най-добър сред колегите си. От името на ръководството на Купа борба Ангел Войвода, неговият президент Стоян Желев даде награда на Петя Делчева. Треньорът на годината Петю Кирев връчи от името на своите колеги треньори в класическия стил парични награди на най-добрите им състезатели и на най-малките от школата. Кирев даде награда от своя име на състезателката по лека атлетика Николина Кючукова. След награждаването дойде ред на снимките и на организирания от ръководството коктейл. Утре Раковски Димитровград е домакин на Спартак Варна в среща от Националната волейболна лига за жени. Двобоят е от 17 часа в спортна зала Младост. Баскетболният Хасково 2012 гостува утре на Левски 2014 в матч от 9-я кръг на държавното първенство. Първи матч от кръга лидерите в класирането Хасково 2012 гостуват на предпоследния Левски 2014. Тимът на Елена Станкова вече постигна победа над съперничките си с 105 на 55 точки при домакинството във втори кръг. Очакванията за предстоящия двубой са за поредна изразителна победа. Двубоят ще бъде добра подготовка за последният кръг за календарната 2015 година, в който Хасково 2012 играе срещу Дунав. Ние ще извлечем максимума от този двубой, защото знаете, предстои ни доста тежко домакинство срещу Дунав 8806. Нашата концентрация и амбиция е насочена към този двубой. Матчът Левски 2014, Хасково 2012 е от 15 часа в зала Универсиада. В останалите двубои от програмата на 9-ти кръг НСА посреща Берое. В дербито на кръга Нефтохимик е домакин на Монтана, а септември 97 гостува на Дунав. Спортни клубове от Хасково изнесоха коледно тържество в зала Дружба. Събитието бе част от празничната програма на общината. Състезателите на 11 клуба се включиха в коледното тържество. Пред публиката в зала Дружба излязоха каратеките от клуб Торнадо, състезателките от клуб по гимнастически спортове Юнак, балерините на Рона, състезателите на клубовете Виолена, Мегаспорт, Тангра, на спортен клуб по художествена гимнастика Аида и на клубовете по спортни танци Хасково и Гранд. Треньори и състезатели обраха овациите на публиката. Клубовете успяха да покажат умения, донесли много отличия от национални и международни форуми. Подобно събитие с участието на толкова спортни клубове се организира за пръв път в Хасково и идеята е да продължи като традиция. Together, stay, together, stay, together, stay.
така се разделяме. Вие останете с програмата на ITV и прогнозата за времето от екипа ни. Хубава вечер!